при излитането като бутна, да дигнем крилото. Ясно. Дърпаш напред. Колко тежеш, ще го да. Да, тигнеш. Да се надявам, че от място ще надигнем. Да се надяваме, че няма да седнеш. Да. Иди да бързаш да сядаш само. Вчера оня ден във въздуха, оня бяга с къмърна краката. Каквото ти краката на земята, бягане напред само. Никакво връщане назад. То бягане май силно казано, защото ако се дигне крилото, въпросът е да дърпаш Някакво се на налага да се бяга, като е слаб вятър особено. Дай малко и така леко напред и надясно. Имаш пред на Да. капка? Да опънем за дигане. Е така. Окей си. Аз като трябва на капка. Ами само напред. Значи в тая посока. Няма пътечка. Напред. Може и по пътечка да зависи, ако на подемни някои хори. Така. Ами то ето сега има. Да, Айде да дърпам.